Готово. Само да напишем. Така. Значи, първото, което нека да се намеря листчето аз къде бях писала, защото то се забравя. Да. Така, за песента. Песента е вярно изпята, обаче Да. от текста не се разбира нищо. Даже има моменти, когато може да се запиташ на какъв език пее. Значи текста се работи. Да. Текста трябва да се направи. Няма развитие самата песен. По принцип, песента започва по-мирно, по-кротко и се развива чувството и накрая вече става най-развълнувано, нали? Да. Не, няма. Иначе вярно. Вярно, пее, има глас, има така. Сега, трябва да знае, че когато пеем, това е един малък спектакъл, който започва още преди да си излязъл на сцената. Да. Ти чака да мине така музиката и да дойде нейното време за пеене. Което е много сериозна грешка. Значи, представи си, че тя е с един оркестър на сцената. Нали, Да. заедно правят. Песента не започва от нейното пеене, започва от... Сега аз ти казвам... Музиката. Да, от началото. И след това има аплодисменти. Тя е в песента. Покланя се, излиза и чак тогава трябва да излезе от образ. Да. Погледа. Гледа по шкафа, насам, натам, така. Погледа е в камерата, в публиката. На кого пей? Да. Нали? Гледаш човека и му пееш. Пипа се по врата, върши си носа, дърпа си панталоните, оправи си панталоните. Така. Когато държи микрофона, ръцете са, не знам дали ме виждаш, ръцете са залепени на... А трябва да са на 45 градуса. И ти се е завряла там в някакъв килер ли, баня ли, какво е. Движението, което прави с ръката, трябва да се види от последния ред. Едно такова движение малко не може да се види от последния ред. Да. Големи, хубави, пълни движения трябва да има. Облеклото е много важно за образа, който ще прави. Тя трябва да знае за какво пее в песента. За любов ли е, за море ли е, за планини ли е, за какво е. И облеклото и нейният тон трябва да пресъздават това. Може да е радостна любов, може да умира от любов, нали, изоставена, така. Да, това нещо също трябва да бъде артистка. Певеца трябва да бъде артист. Микрофона се държи в ръката, която е не така, нали, ръката към публиката, а другата ръка, която е вътре към сцената. Да. Сменя от куплет на припев, от припев на куплет. Тя по средата на сцената преказва, сменя микрофон, което също е голяма грешка. Накрая нямаше поклон. Нямаше поклон. Да се поклони. Да, поклона говори. Поклона казва: благодаря, че бяхте с мен, аз пях за вас, уважавам ви, харесвам ви, вие сте моята публика. Това говори поклона. Трябва да има поклон. Добре. Ами, добре, това са много неща. Аз ще пратя този анализ да го види. Дай ми някаква връзка с учителката и по пеене, което е. Ще мога да ти изпратя номера, WhatsApp. Тя е в друго училище, нали? Тя тази година почти не ходи на трениране.
Защото аз влезнах в болница и тя почти не ходи на часове. Другата Мгм. седмица ще дойде, но почти отсъства, повечето отсъства по Какво прави пеенето. новото гадже? Кажи, ти имаш ново гадже, мая. Не, Нямаш ли? не. Добре, хубаво. Ами добре, Мирослава, това е, кажи ги, тези неща са много важни и много се гледат. Добре, Даже ние сме се възмущавали на конкурси, пей фалшиво, обаче прави театър на сцената и взема награди. да, Разбира? Да. да. Трябва всичко да е изпипано. Добре, сега ще пратя номера на учителката й. Тя WhatsApp. как се казваше тя? Гери. Мгм. Добре. Тя горката не може да направи много, защото от далеч 40 км разстояние сега сме. Деси от учителката й. Какво 40 кг? Живей ли? 40 км, да. Да. Живей. Мгм. Да, тя е при баба си сега. И затова... Учителката или Дезире? Не, Десире, Десире. Десире. Ага. Добре. Детето има глас и пее хубаво. Провалят го дреболи, дето Да. това са дреболи за мен. Но са Но важни за се. Да. важните трябва да се изпипат. Да, то и аз ги гледам, че тя е така държи микрофона, че Да. не гледа към хората, не погледа. Това също съм Значи, го забелязала. пеенето е и занаят. Да, Пари вадят с това. И конкуренцията е много голяма. да, И предвид, че даже и да пее фалшиво, като влезе в студиото, ще й наместят гласа да пее вярно. да, Ама визията няма как. Хубаво. да. Аз току-що имах едно предаване във Фейсбук, влез и го гледай, точно за конкурса е. Предаване. Мгм. Ти като се обади, бях по средата на предаването. Всеки момент ще излезе клипа. Готов? Влез и го гледай. Добре, За- добре, ами Може да благодаря. долу. Искам на оная публикация, аз ще я потърся, ще я изпратя, да оставиш коментар за анализа. А какво да напиша? Хареса ли ти анализа? Да, естествено. Добре, пиши. Много съм доволна от анализа, който го... Искаш ли ти напиша и ти направо ще го... Ами, да, само че аз не знам къде. И ще го сложиш във Фейсбук. Искаш ли? Добре, добре. Мгм. Защото аз не знам къде вече публикацията отиде. Аз ще я намеря, ще я потърся. Добре. Добре, хубаво. Благодаря ти много. Айде, че съм гости сега пък аз. Благодаря ти. Поздравя Телония. Тя на Да. колко години? Стана на 11. Браво. Стана на 11. Да видим дали ще имаме късмет тази година да дойдем пак на вас. Не вярвам, ама. Хубаво. Айде, чао. Чао.